Ticum eu omul să duce unde bine. Доста реши от това семейство, да оставя болната си жена, да изляза навън из Европа, да можем да ги издържим и да долу горе да живеем като по-нормални хора. Работих като шофьор, заплатата ми достигна до 450 лева и просто не достигат за разходите, които да се покрият.